Уважаеми господин президент, уважаеми господин кмет, уважаеми гости, уважаеми жители на община Руен. Васил Левски е от онези велики личности, от които се учи всяко следващо поколение. В израз на преклонение, всяко поколение издига паметници, защото преклонението пред идеите, делата и саможертвата няма давност. И днес за нас е въпрос на чест и морална отговорност да се обърнем към всички за съхранение на идеите на Левски, за чиста и свята република, за братство и единство, за свобода. Прекланяйки се пред паметта и делото на Левски, не трябва да забравяме какво ни е завещал. Братство всеки го, без да гледаме вяра и народност. Да бъдем равни с другите европейски народи, зависи от нашите собствени задружни сили. Да помним и да знаем, че между думи и дела трябва да има единство. Че само обединение от обща национална кауза, която не дели хората по етнос, религия, политическа принадлежност, лично и социално положение, можем да градим мирното си бъдеще. В разбирателство и заедност под знамето на чистата и свята република. Осъзнали отговорностите на свободата, намерили достойното си място в региона Европа и света. Време е за градеж, а не за разрушение. Време е за заедност, а не за разделение. Време е за обединителен патриотизъм, а не за разединителен национализъм. Защото времето ни зове. Защото времето е в нас и ние сме във времето. Благодаря.